Какво ви казвам? Полегло. Ама, Тя капчетата бе. Липсваме ли ти вече? Оревуар. Алекс, че снимаме ли? Пащаме лодка за мъжете, елат след мен. Добре. Той няма ли да носи? Алекс, чето на... Чеш да към теб. Беше редно двамата мъже да се от единия. А, така, много ясно. Опаля! Държете лодката във водата, вие не влизайте навътре. Вие влизайте, избутваме я напред. Избутваме. Скачайте вътре. Ало, малко е хладничко иначе. Викай му както си искаш. Как се казвате? София. Георги. Кинако. Александра. Да ти по-напред си снадурче. Аз съм Иван. Я. Това е Йоанна. По-напред, напредните стикени. Може Давайте гръбайте малко вашия борт. да познаеш кой на кого е сестра. Стоп! Сега ще се Не е важно да гребеме бочно, важно да гребеме заедно. Може да говорим глупости колкото си искаме. Тъй ли? Ще сказваме вицове колкото си искаме, много ли команда към вас. Много ли команда към вас, реагирайте, окей? Да. Айде напред. Раз, напред. Раз, стоп. Много е важно да не забравяйте да правите, да дишате докато гребете. Не винаги е нужно да се назад. Говорят командите, гледайте се напред. Ние учтиво. Да, разбирам, но аз постоянно виждам гърбовете, много хубави така. Вече сложени сте. Напред си. Напред. Раз, напред. Раз. Продължавай. Стоп, десните назад, левите напред. Раз. Десните назад, левите напред. Лява си. А, добре. Назад. Стоп, всички назад. Раз, назад. Назад, чакай. Раз. Стоп. Назад всички силно. Раз, силно. Раз, назад. Мопа. Стоп. Когато ви кажа... Магия само го плакнала. Какво плакне, бе? Ти гадове са мухи. Добре, само още нещо. Когато сме близо... Чувате ли ме? Да. Когато сме близо до брега, евентуално да използвам командата за легник, която тази команда трябва да залегнете назад. Да се легнете на борда на лодката и да поставите греблото пред лицето. Целта е да се пазите лицето от колона. Напред. Раз, заедно. Как е ръката? Бързо тук ли е тя? Слушай, какво ти тактуват? Мокра. Ес бе. Аз нищо не съм казала. Ама не го изяди. Нали знаеш, гори мокрото. Напред. Раз. Давай. Пръскай ги. Пръскай, бе. Май ви е топленко. Това е... Ма се малко ще викаш да те вади от водата. Ще викам я. Много рано са Не измокали. гребете, Студено ми и вече. Не знам. Искате някой отзад да седне отзад и да командва. София най-грамогласна. Хайде, София, ела. Идеал! Най-грамогласна. Не можеш да биеш. Я там до Калотина ще му чуя. Кулата де. И до калоти. Къде сте ви? От София. От Варна. Повече. Стара Загора. Стара Загора, аз съм казал. Да, верно. Ме че са по-големи човек от мене. 8-9 съм. Ама няма да се знае. Ето първото бързайче. Вие знаете, тук всички сте били, така ли? Да. И имената горе-долу им помним на някои заводи. Ти пък чак пък толкова. Разказва ли се на истории за тях? Да. Пералнята. Пералнята. Ние на кой се пречукахме? Ти на всеки.
На паралелата. Ние се Айде направихме напред. в един раб. Сестра ми бяха и ние по тях. Сега парахме ли бура ръка? Специално ли? Ще въпада. Пак се сървахме. Стоп. Това си пада по някакъв начин. Я ги гледайте, че откъде минава. Виждал си на 100%. Защо не го вярвате? Вярвам, разбира се, ама вие трябва... С тях не сме били в една Е, лодка. той завива, ние само гребем. Стоп. Дишате ли като гребете? Да. Напред. Раз. Давай стома, давай към стома! Стоп. Въпреки, че има вълни, викай колкото си искаш, но не пускай. Напред. Не към колеца, не към колеца! Не към колета. Стоп. Напред. Стоп. И тук се бажба. Малко ми трудно се нагласи. Напред. Просто да ги излизам да не Стоп. Илана получавам се побил. Напред. Се обръща. Пак гребех. Давай напред. Давай заедно. Давай. Заедно. Давай заедно. Заедно. Стоп. Напред. някой не гледа. Стоп. По-бавно! Не мога да стигнем, мадам, как синхронно? Сега ще влезе в водните вълни. Как ги има? Позиция. Служете коланите. Напред. Давай заедно. Давай заедно. Давай, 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 давай. Назад, Сил. Назад, Сил. Назад, назад. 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 Давай назад, давай, иди кръст. Стоп, напред. Давай напред. Напред. Заедно. Назад, силно назад, силно. Стоп. Как сте? Добре. Като е разкокта с лодка. Айде напред заедно. Стоп. Ще организираш преврати да взема Кирила. Назад. Къде ще чува? Стоп. Скарай си бананите от ушите. Назад. Стегни кръста и не залягай назад, като гребеш назад. Застегнат кръст. Прави се. Така е стигнат. Алекс, стата. Браво, Ян. Стоп. После нали ще се разменим? Да, сега съм най-отпред също. Ема дай сега да видим, то сега няма Не, той бързай. ще ни каже. То сега няма бързай. На средата може ни върнеш всеки да изпита някакъв експириенс. Пуска някой да ми откъде. Аз съм малко. Готвя с хубави вълнички. Какво с кого е много? Бързиче. Да бе. Казвайте се, размени. Сега Не бе, нямаше. давайте после. Ще се си разкупчица. Ми кърпа. Цигарки, куричка. Мазелинче. Батерийка. За камерата най-вече. Вибратор. Батерийка. Е, тия се снимат. Нас не... Как? А, тя на другото момиче. Как се казва? Марина. Маринче! Искат да нас снимат, нали? Позираме. Ай, бе. Е, мацката? Разбрахме, че искаш да нас снимаш. Къде?
Чакайте, дайте ги догоним. Греби малко там. Едно сте отварна и стара. Много сте нахални, бе. Абе, не гребете, като те са ви казали. Не, бе, те не снимат, бе, как не сме им казали. Thank you! Мерси. Ето, виждаш ли? Уредихме нещата. Напред. Оправни сме. Джаред Харет на латиница. Видя ли го това моят приятел? Джаред Харет, веднага аз много се легая по тия състезания. Стоп. Вижте ли го тук, ребята? Да. Всяко загребе. И като не гребеме, виждаме. Значи казва, да, ама май не тишне. И като не гребеме, дишаме. Само тя така си мисли. Ей, тук дали може да минем камион? Напред. Пералня. Май се прецакахме, трябваше във втората половина да влезем. Там е по-бързичко. Ние ще се върнем пак. Що ме красиво преписниха се? Аз и всяка като мина през... Ай, там има много хубаво. Това ще ми така пак по-чува. А? Колко ще се размени? Аз викам Йоанка на руля отзади. Повисли, опречите. Други! Трябва да те слушай Такова други. си. Умения. Колко смотана. Моки на Джарекет. Мокра Джаред Харет. Ще намокриш тук Джаред Харет на латиница. Не, кондиция напред. Заедно напред, давай. Давай. Това беше готино. Тук няма да обичаш. Следващия бързен се казва перален. Любимия. На единия с Добре, каяците то в неопренчето може ли да влиза вода? Може да. Влиза ли вода вътре? Естествено. Или моето е фалшиво? Виждаш ли? Ти знаеш кое е път, кое е вода. Време работи по следния Усещам. начин. Ако се намокри, когато се затопля от температура на тялото, тя работи. Не пуски температура вътре на въздух. Да, затопляш водата с температура и задържаш се. Виж пак нас снима. А гори ли си топи? Гума. Бая гадни комари. Гадиш. Са нормални, благодаря. Не го удрай той. Кой? То не го удрай. Кой? Толк? Много хапа. Си! Апи. Живи. Апи. Колко се обляках с дълго? Да има капват. Косиски, чорапите. Вчера ме извини, като почва. Напред. Тези... Абе, ти с неопрен ли си? Това не е ли нещо? Той ти е с червения. Нека тя просто има на коленки. Да, тя с... Не си. Джаред Харет на латиница, после ще ви го перате в YouTube. Стоп. Аз не се бъзикам с хората. Топло ли ви е? Чакай, деца има. Защото тук има... Тук има китови. Малкото от кой отбора? Много да вляза. Преко ти искаш? Аз чух, че има си карчи зад. Съсипа. Така се и кръчетата. Как се качат? Ще покажа! Ей, са на другия бързи. Погреби малко там, да изпереш схемата. Чакай, къде отиваш?
Да, и аз съм. Гони любовта. Ние сме последна лодка, трябва да пазим всички останали. Последни ли сме? Вече не сме последни. Че има пълен напас, всички си нас. То, така трябва. От какво ги пазим? От нас Айде, самите. минете! Се обърне някой, нали? Ние тук не обичаме да има А ние някой ако се там. обърнем, какво правим? Всички са пред нас, Плаваме. при тях отиваме. Амин. Плаваме. Ей сега не те ли спрях на параклющото за една Айде, свещичка? пръска. На Боянската църква. Пръскай. Няма бе, да е мокри хората. Пръскай. Моля бе! Толкова има, толкова има. Я направите наклон надясно. Надясно казвам. Надясно. Сега наляво. Надясно. Наляво. Окей. На къци. Сега е момента да научите. Ясно ви е кое е дясно и ляво, не? Не. Беше. Много. Научихме Първи ви. клас беше. Гледай какво се излиза в далото, бутушко ще ми напълно без вода. Вау! Чакай, че Дата на бързи ще пробва да вляза в една дупка да стана странично. Ще ви кажа наклон надясно евентуално. Надясно Евентуално. Надясно, а? Амин. И Ясно, после ще натам. трябва веднага наляво. Там. Сега сме подготвени, Кондиция. пак Значи, някой ще има първо гръб. Първо дясно, после ляво. Кондиция напред. Раз. Стоп. И пак някой ще има. Напред. Заедно, заедно. Заедно. Принете се двамата отпред. Тише. Заедно, продължавай. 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 Тише. Продължавай. Продължавай заедно. Продължавай напред. Стоп! Напред! Стопи ли на... Напред! Напред! Давай се го напред! Давай! Стоп! Напред! Давай напред! Е, с водата ли трябва да се Давай, плуваш? стежи! Хайде! Ще ви помогнем, гоните! Ние сме добри самаряни. Стоп! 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 Ехо! Чуваш ли като ти бой? Тя не е тук. Да, аз не съм приятел. Ти по-хубаво дай. Нещо сте по... Дай да се сменим. Как? Напред! Стоп! Някой път, аз като ме да отворя и тя ми привика внимание, може би ще викам по-сигурно. Добре, добре. Тя не е пречи. Давай ли ми пречи? Стоп! Следващия бързей е мод към въздишка. Напред. Откъде идва името? Не мога някакъв бързей, защото ме вълни отляво отдясно. Скеп, стоп, някой ще сменя ли? Да. Да. Еми, преди бърза. Айде, Джаред. Най-бързия начин е сега. Стоп! Къде е гребеш назад? Айде, Джаред. Здравей, какво направиш? Чакай. Сега, Който може да гребе напред. извинявайте. Стоп! Окей. Това стои на Къде долу. дойде това На гребе? долото стои. Резерва. Нали си пилот както трябва. Напред. Стоп! Браво, Янке! А? Малко хубаво да се мисли. Трябва да си назад на път. Де да знам къде трябва да бъда? Къде трябва А, да защото по-балансирани сме. Компенса. Къде ти е кеф? Кондиция назад. Стоп. Назад. Стоп, само десните назад. Само десните. Всички назад. Всички назад. Заедно, не бързо. Раз, заедно. Давай. Продължавай. Стоп. Назад. Стоп. Ето го моста на въздишките. се въздишаме. Някаква... Ходи там от предата снимок. Тя прави снимки Искаш камера. да се хвани за въжета отпред. Да? Искаш, може да се хваниш за въжета отпред.
и да клекнеш без да гребеш. Искаш ли? Да. Айде отивай с снимки. Как сте? Отиваш между краката им, сядаш на колене заставаш. Тук. Сега на Калуян ще го... И сега какво прави? Напред. Така ли ще отидем? Напред. Стоп! Стоп. Може да дигнеш дупето малко. Трудна задача. О, хареса! Ей, тук да снимат към BBC-то. BBC-то? Окей. Те не са фана за предната лодка, те да гребат, ние само са восма. Айде. Вързвай ги направо. Ще развалим кефа така. Марке. Се нали аз отзад? Избягате. Колко време горе-долу е целият ред? Моля? Колко време е цял час? Да се оперзе по някой време да Добре, кондиция. Днеска ще се скачи ли много добре? Напред. Давай напред, давай. Давай напред. Стоп. Правим ли го? Давай! Не ви чувам, правим ли го? Давайте! Не ви чувам! Напред! Давай, силно! Айде, Ивана, силно! Давай напред, давай! Давай заедно! Давай напред! Давай! Стоп! Сяй назад! Греблата високо! Айде, сега ще на място. Може да снимка? То ти не се отпре, само да ти кажа. На гълта са. Те казват на гълта и днеска. Да, ти рипя, моля. Минимум! То сега студено, Може да си сложили водостойчив билинг тук, бе? не сме с грем, само червено. Другото са кремо. Коремният тип чука. Тая реклама. Доктор Енчев. Така е. Янка, изглеждаш ми като да бедстваш. Изморила си се нещо. Цигари. Тя твой пава вкарва отпред. Не видим колко ще издържи. Какво? Имаш сила, казвам. Има. Тя е видна каякарка. Напред. Аз само с нея ходя на каяк, защото не сама не мога да потопам. И само прави пилита, бедство. Защото се возиш, нали? Давай заедно. Кило ти съвко жира, краката ти дига, вярно. Аз предлагам двете сестричета да се разменят. Давай! Стоп. Късто е. Кой ще на място, бе? Напред! Напред. Как го излюбим това? Напред. Стоп. Точно в такива ситуации, кога се надигне дадения борт на лодката и трябва да ходиш от другата страна. Трябва да противодейства. Чигулирахме там. За малко беше... Няма да е. Чигулирахме там. Нарочно, дай пак. Така да има. Ама искате ли да се смените двете да има повече баланс? Не изглежда. Защото тя гребе много, пък ти са трима и не успяваме да ги наваксаме. Какво да кажа аз? Дали да се размериме? Кажи да. Искаш да кажеш, че аз греба слабо ли бе? В друг ритъм. Аз я гледам нея. Добре. Айде напред.
Иван да ни тактува. Вие се справяте много добре. То трябва да идва инстинктивно. Стоп! Ай, той е работеща машина вече. Да, бе. Той е тук с ноговете, май. Ще скачаме ли? Аз скачам. Аз не бих нещо. И аз, тук кола да не знам да ви скача. Откъде кажете, оттам Утре съм скачам? на работа, не искам да се ходя. Ниче не дявам. Защото на вас двамата е много як снимки и тук с каяка. Айде напред. Между другото, аз си затрих снимките от каяка и от рафтинга, ако някой би Ще аз доверя. прави без това са много гадни. Как ще са гадни, много са хубави. Ти ми завиждаш на корем. На коремчета, аз него съм си го запазила с ръчице. Ти ми завиждаш на коремчета и жилет. Юти. Гондола американа. Напред. Стоп. Напред. Давай, това е. Давай. Стоп. Назад. О, скачам оттам. Назад. Само левите назад, само левите. Всички назад, всички силно. Всички назад, назад. Раз назад, силно. Стегни кръста. Назад. Раз назад. Ачка дръж. Назад. Продължавай назад. Продължавай назад. Десните назад силно. Раз. Всички назад. Раз. Браво, Алексе! Мощно! Мощно, Алексе! Стоп. Как я шибнаха. Алексе! Мощно! Какво бе? Бате, ако стираме. Една по една. Сега ще станат готини клипчета на скока. Така, по средата на колеца ще седне. Не го мислят. Йоанка? Как е там? Харесва ти? Благодаря. Йоанка, щом не е наш. Аз съм скочил. Щом не е размацала. Само искам да видя